героите, техните характерни особености и реплики. Разпределяне на ролите и репликите. Значи ние имаме една дискусия, която после ще ви я пуснем в видеоматериал, правим открит урок пред родителите. Какво е тайничка? Пешкава, какво друго е тайничка? Месо? Защото това детенце е чудо дете на глухи родители. Така, третия етап. Изработване на макети на героите от пластилин или глина. Те са ни мини макети, ще ви ги покажа след малко. Изработват се маски, между другото това, което прави Ани. Това е едно детенце от занималното, което идваше и на арт-школата. Разучаване на песнички, между другото тук, както сме клони, всъщност танцуваме Детство мое песента. Разучаване на песнички, свързани с сюжета на спектакъл, но не само. В смисъл такъв, примерно на Дядова търковичка бяхме разучили Детство мое. Тези, които обаче не умеят да четат, обикновено мислят върху самия въпрос. Те не търсят в текста. Те се опитват да си спомнят това, което са чели. А напротив, ти трябва да си имаш изработена стратегия, за да разбереш как да работиш с този текст. Няма как да разбират четенето, в смисъл няма как да разбират текста докато чета, защото на тях ние не ги подготвяме за тези четивни стратегии. И за разлика от България, не знам как е в общообразователното училище, но в чужбина много се работи върху четивните стратегии. И мисля, че трябва да положим началото в крайна сметка един ден.